Отборът на Малко Търново победи ветераните от Спартак Плевен в приятелски футболен матч, който се игра с нощи в полите на Странджа планина. В редовното време отборите завършиха с резултат 5-5, но при продължението с доспите малко търновци показаха завидна класа в уменията си с топката и победиха трикратните шампиони с изключително точни голови попадения и смазващ резултат от 5-1. Коментатор на срещата беше многообичаният актьор Стоян Памуков, който допълнително нажишаваше напрежението по време на срещата. Много блестяща проява на Ванко, номер 21. Той се оглежда на ляво надясно. Пас на ляво към Рубен. Има ли? Центрира и няма никой пред вратата. Така че не можахме да видим. Пас ли беше това или изстрел? Миналата седмица в Малко Търново се проведе турнир по футбол на малки вратички и кметът Илиян Янчев връчи наградите на победителите. На трето място се класира учениците от село Василград, Малко Търново. Сърце сърце им пожелавам много спортни успехи и все така да поддържат спортния дух на град Малко Търново. Второто място в този турнир печели сборен отбор, а победители са отборът на гранична полиция. На церемонията стана ясно, че футболен турнир на малки вратички в Малко Търново не се е провеждал от 7 години. И сега кметът Илиян Янчев възражда традицията. Спортните прояви са част от тържествата на община Малко Търново. Спартак, като птицата Феникс, иска да